Ема ти кепа. За какво е? Не бой се, да си гледам. Това все едно си на видеоиграта. Много вода бе, баси, ето тук също има. Направо аз ти казвам, ако не си бяха платили коверките, никога нямаше да тръгна. Честно ти казвам. Да, тук внимавайте са, че има и камънята ви долу. Не бой се, бери. Ай.